поради контузии. Матчът сетър ще пропуснат халфовете Денис Цолев и Емил Стоев, както и вратарите Ивайло Аначков и Николай Чеботари. След срещата с Локомотив София, лазаретът на врачани се увеличи с още един футболист Иван Иванов. Халфът е с скъсани връзки на рамото и по всяка вероятно ще пропусне оставащите до края на първенството двубой. Нямаме какво да губим в този матч. Въпреки кадровите проблеми, излизаме за победа. На нашия тим трябва точки, категоричен бе старши треньорът на врачани Сашо Ангелов. Двубоят сетър е с по-особен заряд както за наставника, така и за някои от футболистите, които са бивши кадри на великотърновския тим. Очаква се на стадион Христо Ботев да има мощна подкрепа от привържениците на виолетовите. Врачанските утраси също са се подготвили подобаващо за срещата. Най-проспериращият съдия за 2015 година Драгомир Драганов ще ръководи двубоят от 24-тият кръг на първенството във втора лига между Ботев и Етер. Ще му асистират Александър Атанасов и Димо Вълчев. За четвърти съдия е определен Николай Малджан от Монтана, съдийски наблюдател ще бъде съгражданина му Николай Рангелов. Отборът от Велико Търново е лидер във временото класиране с 48 точки, докато врачани са на девета позиция с 30 точки.